Добър вечер! Започва централната емисия новини на DCTV. С мен Кирил Кирилов. Започваме с по-важното от това, което се случи днес накратко. Подменят 5600 лични карти в Пловдивско, издадени с дефект. Всеки трети лишен от свобода в Пловдивския затвор и двете общежития към него е наркозависим. 2300 пловдивчани честват деня на света мъченица Ирина. Велосипедист беше блъснат два пъти и в момента е хоспитализиран с опасност за живота. Служители от сектор пътна полиция изясняват обстоятелствата около тежкото пътно произшествие, станало малко преди 10 часа на Цариградско шосе. Известно е, че товарен автомобил, управляван от 31-годишен пловдивчанин, е блъснал насрещно движещия се велосипедист. Минути след това мъжът преминал с колелото си през разделителната мантинела в съседната лента, където отново започнал да се движи срещу трафика и бил ударен от влекач, управляван от 63-годишен шофьор от Асеноград. Самоличността на пострадалия до момента не е установена, водачите на камионите не са употребили алкохол. Пловдивската полиция започна подмяната на 5600 лични карти, издадени през 1999 година на жители от областта. Притежателите им са възрастни хора, които преди 16 години са навършили 58 години и са имали право на безсрочен документ за самоличност. Даниела Добрева и Георги Сарай провериха защо е необходима тази подмяна. Пловдивската полиция разпраща съобщения на пловдивчани на възраст над 70 години за подмяна на безсрочните им лични карти. Причината е дефект при изработката на документите за самоличност още преди 16 години, обясни началникът на сектор български документи за самоличност в областната дирекция на МВР Костадин Марков. Има дефект в машиночитаемата зона на картата. Картата е валидна и е безсрочна. В визуалната зона отпред пише безсрочна. А отзад в машиночитаемата зона има посочен 15-годишен срок. Оказва се, че в редовните безсрочни карти срокът, който се посочва и се чете машинно на гърба на картата, трябва да бъде 50 години. Но в определена партида през 99-та година се получила грешка, а последиците са. Ако с тази карта се преминава границата или се ползва в банкова институция или някъде другаде, където се прави машинно четене. Примерно в болница. Да, евентуално сега и за болницата. Картата излиза, че е невалидна. От паспортна служба успокоиха хората, които имат проблем с личните си карти, че документите им са валидни. Ако възрастните хора все пак искат да подменят документите си за самоличност, могат да направят това в районните управления на МВР по местоживеене, поясни Костадин Марков. За тези хора издаването на нова лична карта ще бъде напълно безплатно, тъй като те са навършили 70 години. Около 30% от лишените от свобода в Пловдивския затвор и двете общежития към него имат наркозависимости, съобщи директорът Божил Иванов. Затова институцията е включена в проект на Българска и Норвежка фондация за здравно обучение, превенция и намаляване на вредите за злоупотреба с наркотични вещества. Даниела Добрева и Стоян Станчев с повече подробности. Проекта на фондациите Инициатива за здраве и Тирили ще бъдат включени 200 лишени от свобода, които в момента не полагат трудова заетост. През 14-те месеца, докато трае програмата, ще бъдат обучени надзиратели, които по-късно да работят с наркозависими. Не е тайна за никой от вас, че всъщност в Пловдив има голям проблем с наркотиците в Столипинов. По принцип, знаете, че зависимостта в България се наказва така, че голям процент от наркозависимите по затворите, т.е. голям процент от затворниците в затворите са наркозависими. Това са хората, които влизат. Около 30% от лишените от свобода, намиращи се в затвора Пловдив, включваме двете общежития към него, са с някакъв вид наркотична зависимост. Опитът на фондация Инициатива за здраве от работата и в Софийския затвор показва, че половината от наркозависимите затворници имат желание да се откажат. В Пловдивския затвор лишените от свобода също проявяват интерес към проекта и ще се включат в него. Божил Иванов не скри, че в Пловдив има проблем с внасянето на дрога зад решетките и припомни последния случай от преди месец, когато е направен опит за внасяне на 10-12 пакетчета хероин. Укрити в зеленчук по време на свиждане на лишеното с негови близки, беше направен опит, който беше предотвратен от моите колеги от охраната преди около месец и половина, два месеца вътре. Пакетчета бяха скрити в зеленчуците. Официално проектът стартира от 21 май. Тогава ще се сформират групи от по 8 души, които ще преминат през всички модули на обучение. Ученици от Пловдивски училища ще се учат как да се предпазят от насилници с помощта на документален филм, направен по драматични действителни случаи на насилие над деца. Лентата озаглавена Непростимо е заснета с подкрепата на Главна дирекция за борба с организираната престъпност в МВР.
Тя насочва вниманието на децата към опасностите, които ги грозят в интернет и социалните мрежи. Даниела Добрева и Стоян Станчев бяха на премиерата за Пловдив в училище Пейо Яворов, където филмът предизвика огромен интерес. Вижте. 30-минутният филм «Непростимо» предизвика много въпроси от децата от 6 и 7 клас. Завладяващата лента разказва за физически тормоз между съученици, а също педофилия и сексуално насилие. И в трите случая престъпниците са използвали социалните мрежи и скайп, разказа авторката Емилия Антова. За мен е важно децата да бъдат предупредени за опасностите, които ги дебнат в интернет, защото все пак ще имат едно на ум какво може да се случи, ако изляза късно вечер или ако мина през опасно място или ако някой в интернет твърде агресивно се държи, иска да ме види. Въздействащите истории за момиче, което бие съученичката си и я злепоставя в интернет и сексуални насилници, уговаряли срещи с деца в социалните мрежи, впечатлиха децата. Най-много въпроси обаче предизвикаха ниските наказания, наложени на насилниците. Какви са тия глупави закони, че може вече да отиваш да изнесилиш дете и само 11 месеца в затвора? Това ми е много странно. Ако някой ден ти самия си родител и някой стори това за детето ти, няма да ти е приятно. Развълнувани бяха и учителите. Тези послания трябва да бъдат отправени не толкова към децата, колкото към родителите, които постфактум си блъскат главата и искат да удушат този или ония. Ние не срещаме съдействие от страна на родителите. Всичко се случва след това. Отглеждаме скайп децата, тъй като повечето ни възпитаници растат при баба и дядо, разказаха педагозите и настояха за повече подобни филми. Брошурите и флаерите вече не достигат до децата. Това е начинът, коментира и Емилия Антова. Филмът ти ще бъде показан във всички пловдивски училища. Пловдивската лекарска колегия номинира общо практикуващия лекар и заместник-председател на Българския лекарски съюз доктор Кирил Еленски за председателския пост. 63-тият редовен отчетно-изборен събор е насрочен за 8 май. Позицията на пловдивския кандидат е, че съсловната организация би могла да има по-активна роля и да съдейства за по-динамичен диалог между специалисти и институции. В противен случай винаги ще реагираме с паника и ненужен драматизъм на всяко неблагополучие, което е огласено шумно, без да се търсят детайлите. Репортаж на Емилия Терзиева и Иван Чапканов. Пловдивската номинация за председател на съсловната организация доктор Еленски е в изборните структури от 16 години. Обича да се шегува, но когато става въпрос за приоритети в работата му, става сериозен. Лично за мен основният приоритет е свързан точно с опита да се премахне това усещане за несигурност, за тайнственост, за липса на откритост в взимането на решенията и действията. Еленски подчертава, че диалог има, но много често се изплъзва. Затова той анонсира, че ще се опита да структурира така разговорите, че те да бъдат прозрачни и разбираеми за всички. Начинът, по който в България се общува между обществените организации и властта, има нещо, което би трябвало да бъде по някакъв начин променено. Ние сме или прекалено близки и се създава усещане за сговаряне, или прекалено далечни и обсъждаме през протести с викове от улицата. Там има нещо, което леко трябва да бъде пипнато според мен, за да може диалога да е открит и честен, да са ясни позициите на всички страни и всеки да може да избере това, което на него му харесва или не, и да заяви позицията си, разбира се. Българският лекарски съюз не е революционна организация, категоричен е доктор Еленски. Усещането за дискомфорт се получава от факта, че добре написаните правила не се прилагат еднакво за всички. В наш интерес е да работим в тази посока, всички да бъдат равни пред правилата, заключава пловдивският кандидат. Схващането на младите хора, че трябва да имат висше образование по икономика, за да станат успешни предприемачи, е погрешно. Около това становище се обединиха участниците в кръглата маса на тема възможности за развитие на младежкото предприемачество, която се проведе в рамките на проекта «Изграждане на младежки център в град Пловдив». Акцентът в дискусията беше, че желаящите могат да се развиват в различни сфери, защото светът има нужда от нови продукти. Подробностите от Ралица Дикова и Георги Сарай. Форумът има за цел да насърчи иновативното и креативно предприемаческо мислене и да се обменят успешни бизнес модели и добри практики. Организаторите считат, че всеки младеж, който желая да разгърне своя потенциал и да реализира успешен бизнес,
трябва да има достъп до благоприятна среда. Стремежи към богатство, стремежи към щастие, към успех е нещо, което ние насърчаваме. Сега важното е да се забогатява, правейки другите хора също щастливи и по-добре. Нали? Не е редно да се забогатява чрез кражба. Това е което ние обезкуражаваме. Според младите хора, липсата на информация, счетоводен опит и финансов ресурс са едни от най-тежките проблеми, с които се сблъскват още в началото на начинанието. Участие в срещата взе и Елизабет Хоге, която каза, че в Норвегия има активен диалог между държавата и младите предприемачи. Те ги стимулират като им дават добро обучение по предприемачество, по умения, отношение към бизнеса, но също така и чрез малки финансови инвестиции, за да може да се реализират бизнесът. Както и места, на които те могат да започнат бизнеса си. Резултатите от всички предвидени кръгли маси ще бъдат обобщени в база данни, за да може по-късно в младежкия център да се предоставят обучения, които са реално необходими на младите хора. Центърът трябва да отвори врати през лятото и се намира в района на гребната база. Комплексът за социални услуги в Пловдив отбеляза 20 годишнината от избирането на Свети Георги за свой патрон със създаване на асоциация Спорт за всички и състезание по мини-голф. Репортаж на Емилия Терзиева и Иван Чапканов. Преди 20 години бях в Германия. Разговарях с един свещеник, който се очуди, че нямаме име и предложи за наш покровител Свети Георги, връща лентата назад директорът на комплекса за социални услуги Апостол Делев. Основната дейност на заведението е да бъде социално-учебно-професионален център за квалифицирането на хора с увреждания. Една от специалностите е градинарство и цветарство. Изградихме тази оранжерия, която е 300 квадратни метра и създадахме една уникална лаборатория по метода на тъканите култури, където там отглеждаме просто цветята и расадите се отглеждат както едно бебенци в епроветка, започват едно малко зрънце и за може би за 10-15 дни вече става готов расад. Първата реколта от оранжерията е била от марули. Сега там се адаптират 2000 корена от специален холандски сорт домати, боровинки, малини, капини, нископлодни череши и вишни, които издържат до минус 40 градуса. Все пак по-голямата част е заета от цветя. Децата работят с голямо желание, чувстват се полезни и според мен това повишава тяхната самооценка. И най-вече съприкосновението с красотата при всички случаи се отразява много благоприятно върху тях. В комплекса полагат много усилия, за да се почувстват хората с увреждания по-добре и през свободното си време. Създават спортен комплекс, който включва и игрище за мини-голф върху 1000 квадратни метра. Основават и асоциация Спорт за всички. Амбицията е да се създадат клубове по множество видове спорт и да се организират спортни прояви не само на местно, но и на национално ниво. В навечерието сме на Гергьов ден, който тази година съвпада с големия църковен празник Преполовение. Своеобразен център на тържествата в Пловдивско става Асеновград, където на този ден се стичат поклонници от цялата страна. Пловдивският митрополит Николай ще оглави литургията в храм Света Богородица Благовещение, известен още като Рибната църква. По стародавна традиция, от тук всяка година на Преполовение се изнася чудотворната икона на Света Богородица и с тържествено шествие се носи до Бачковския манастир. Празникът, посветен на Свети Георги, е особено почитан в Асеновград, където има 9 църкви и 18 паракли с името на светията. Пространството на бившето кино «Космос» да се развие като мултифункционално в областта на културата и изкуството, на социалните активности. Това са част от идеите на колектив «Кино Космос», организатори на събитията. Но пред тях стои за разрешаване проблема с неясния статут на сградата. Подробностите от Емилия Терзиева и Стоян Станчев. В това пространство искаме да прожектираме филми, да показваме театър, концерти, музикални перформанси и всичко свързано с модерните форми на изкуството, обяснява Борис Зафиров, един от членовете на колектив «Кино Космос». Според него в момента най-големият проблем е неясният статут и бъдещето на бившето кино. За изясняването им се водят преговори с местната власт от 3 години. И се надяваме в най-скоро време да имаме нужната помощ, за да можем да продължим напред с по-голям ресурс, който да бъде оправдан от това, че ние можем да разчитаме на някакъв дългосрочен период от време, в който ще знаем, че това кино няма рязко да смени своята посока спрямо своята принадлежност. През трети години, в които макар и по условен начин киното започна отново да функционира, то доказа, че има място в културния живот на Пловдив
Инициативите, провеждани в него, заразяваха обществото и показаха, че киното е трибуна на едно демократично общество и на свободния изказ, коментира Зафиров. Ние искаме да създадем една платформа, която да бъде свободна за всеки, където да комуникират всички структури и общественост в лицето на общински структури, в лицето на културни оператори, отделни артисти, дори и публиката, тя да е също част от целия този процес. Според колектива има голям интерес към пространството от наши и чуждестранни артисти. Младите хора се надяват това да бъде оценено от местната власт като положителна инвестиция не само за града, но и за страната. Те искат от общината партньорство и заедно да развиват пространството на Кинокосмос като център за изкуство и култура. Припомням, че то беше част от стратегията на Пловдив за Европейска столица на културата през 2019 година. Завършваме с честит имен ден, отправено към 2300 пловдивчани, които носят името на света мъченица Ирина. Историята на светицата е пример за отстояване на християнските ценности до край, дори и под смъртен риск. Тя била подложена на крайни мъчения, докато ангел Божий се смилил и погубил мъчителите, а не е освободил. Ирина продължила живота си, разпръсквайки християнството сред езичниците. В нейна чест са кръстени българите с имена Ирина, Ирена, Ириней, Мира, Мирослав и Мирослава. И в края още веднъж по-важните акценти от изминалия ден. Подменят 5600 лични карти в Пловдивско, издадени с дефект. Всеки трети лишен от свобода в Пловдивския затвор и двете общежития към него е наркозависим. 2300 пловдивчани честват деня на света мъченица Ирина. Така приключват централните новини на телевизия DCTV. Мнения и препоръки пращайте на сайта dcnews.bg. Спокойна вечер, дами и господа!